Emma. Привет. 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 Ще те осветлявам ли отзад днес? Пак ли? Аз ще вода. Ей, Вайло каза, че ще дойде топът. Да, той паркирва там някъде. Не мога да не го казва, обижда ги така. Привет. Казах им, че ще, за това, че закъсняваш, ще черпиш по една бира. Който последен дойде? Ох. По-големи, нали? Си изгасих ли от това? Не, още няма. Той път съм се стал ключалката. Тя ли ти е най-тежкото в колелото? Да, винаги тя ме е най-тежко. О, това се смъкна. Ох. Колко ти се знае на мене? Иха. Не, в кое съм се? Хайде. Ще ме караш и с това да правя кръкчета. Това, значи... Айде, за теб безплатно, бе. Ебе. Сега ти връзките са ме. Как ти казва, кой е шефа, не се подобаваш на кой. Ама и с два фара? А работят ли? Или като напреднато? Е, добре, си, просто прибрах се, разгубил го и свети сега. А не, а Даша ще ми прави такива номера, ще се караме. Тя е на първа скорост съм го сложил. А то има и скорости. Да, не, една. Чакай, не, има три скорости. Добър. Значи трябва да се на първа, после втора и... С контра ли е това? С контра е. Ама не ми би респирал, помогате. Е така. Да станем ретро. Де, една спирачка и то отдолу. И контра. Доколкото го познавам, сигурно и спирачката няма работи. Опира нещо. Е, съм убиец, управи си спирачката. И за кого ми е спирачката? Ме светиш? Маршрут имаме ли за днеска? Чичовски. Привет. Аз Привет. Съм във фейсбук групата, обаче... Аз нищо не съм гледал днеска, нямам... От две седмици нямам време да се обръсна. Деца вика. Нищо не съм гледал по групите. Но не си толкова предесла. Образно казано. Ти на две седмици. Когато се сета с бърза. Ти много повече от мен. Аз съм на 2-3 дена. Трети ден вече. Основната идея на маршрута е да минаме през места, където има много хора, да ни видят, че ние сме много хора, макар че, не сме толкова много хора. Едно време по Витошка беше хубаво, защото там наистина има много хора и като минат 50-60 велосипедисти. Да, затова казвам едно време. Беше хубаво. Сега можем да минем пеш от там, което е глупаво. И затова... Приключените на центъра, като цяло. Пак ще направиха връзка от НДК до... Раковска, да. Съответно. Да, може да се кара, което пак е... Да, графа е хубав вариант, Раковска е хубав вариант. Дундуков не е чак толкова населен, нали? Вариант е да минаме през някой парк, защото там има сравнително повече хора, които да ни видят, но
По-важното е автомобилите да ни видят. То си има твърде много хора в парка в момента. Аз тук стоявам от Южния, то няма място за нас. Ако ни принципно няма място за нас в парковете. Ако се явим ние там и просто аз ме карам от парка, когато има хора, що ли? Бяхме на Славонко. Всякъде сме малко нежелани. И съм пък така има много хора, разпочва, че са имали по-опасни. Защото чувах, наляво ли, надясно, не си сходно право. Защото нямаме култура даже на ходене. Ага. Мисъл, бил съм по... Е по-голямата драма, отколкото. Бил съм по доста западни държави, там в парка хората си ходят отдясно, разминават си се без проблеми, няма претичващи наляво надясно. И е супер спокойно да караш по дало. В нашия парк всички са като мухи без глави. Мисъл, и велосипедистите не карат вдясно, и пешеходците не ходят вдясно. И няма никакъв ред. Смисъл, това се вижда и по пешеходни пътеки, и по улици, и по тротуари. И как тичат по пешеходните, аз винаги гледам колкото много по-бавно. Обаче, знаеш как съм го изхитрил с преминаването на пешеходното. Чакам някой пешеходец да тръгне, за преколите и аз съм. Ами да. Не, но ние ни прекъсваме в няколко като изключение. А защото целият град е предвиден да е за коли, затова сме изключените. И ако хванат... Абсолютно, той, даже и за пешеходци не. Хвани една детска количка и ще ти кажа да минеш от тук до еди къде си и ще се хванеш за главата. Целият ни град е по американски и канадски стандарт, не по адекватното развиване на европейските. Сега сме разминавши една колазачка до жена и тук тя ме удари с хорнилка в ръката, не какво забори. Нарочно ли това? Защото е тясно, но защото тя бле. Къде това? Тук на... Ами от България, като идвам на смъртта. Над бялата сграда, или от България идвам насам. България. Тя двупосочна там бе, Оля. Да, двупосочна е, точно тя идва от среща, аз идвам отгоре с вълки. Тя да не е била с някакво такова кормило. Не знам, въпросът е дали е по-плено тясна или тя просто... Еми, принципно минималният стандарт за двупосочна е 2 метра, като препоръчителният е 2 метра и половина. На повечето места е под 2 метра, което нали не е по стандарт и е подсъдимо, но... Опитвахме се да съдим общината няколко пъти, вече съда ни отказва делата. Повечето са по-тясни, а да не говорим, че... Еми до 10 минути предполагам ще потеглиме. До 10. Колко е в момента? Еми, значи до 5 минути ще потеглим, да не замръзнем, да. Та, другия проблем е, че те не оставят и задължителните по 25 см отстрани. Демек, не можеш директно от бордюра да ти почва велолентата или велоалеята, трябва да има едни 25 см, от които да почне. Съответно, да заобиколи шахти и така нататък. Тия неща тотално не се спазват и затова стават тия конфликти. Тия шахти, що не ги правят с скоростта, с която можем да се движим? А трябва да ги правят точно на алеята. Значи, шахтите до сега не ги правиха странично, защото нямаше такъв стандарт по БДС. Отделно улиците са изградени доста отдавна и съответно е прекалено скъпо да се променят шахтите. Да. Единствените такива шахти направиха сега по Тодор Каблешков, тъй като... Да. Тъй като... В момента е така. Да, но... Така изглежда поне образцова, защото е на различно ниво от другите платна. Но там пак се кратиха 20 см от широчината. За нея се опитахме да ги съдихме, но съда ни отказа делото. И в общи линии в момента общината си прави каквото поиска и ние нямаме право като организация даже да ги съдим. А организацията е? От Вело Еволюция съм аз. Да. Единствените, които се занимават с подобни... Аз ще познавам на Вело Еволюция. Да, и аз съм оттам. Айде да измислиме маршрут и да тръгваме. Може вариант един казва точка, води до там, следващия каже точка, води до там, ако някой му се води. Някой ти има някакъв опит,
предполагам, че всеки е в различна посока. Е, идеята е да се върнем пак тук, нали? И от тук да си се разделим в последствие. Боже, яко и слабче. Вижте, така е доста ярък, но се боите. Да, пак. Пак. Не, няма лошо. Е, може да го направим като предния път, Раковска, Дундуков, Заимов и там да решим откъде да минаме. Да се съберем на Заимов. И ние тръгваме да. Колона, да. Някой против? Кой е против? Да ходим, че замръ... Да ходим, кой ще води? Е, явно аз. Някой ярък искам отзад да си видя, да си го гледам. Добре си живете. Е, там господин е доста ярък. Не, аз му дам срок на срок за бъдите. Не, те пусти. Ей, не се оправдай. Е, не, как къде е, че си ти не е тържи, че най-хубаво е да ни видят по най-многото хора, да. Патриарта Белония. Ако случайно някой се изгуби, чакаме се в началото на Заимов. Маршрут е НДК, Раковска, Дундуков, Заимов. А може ли да ги казвам? Какво? Може ли да ги казвам? Не, не се заяждаме с хората и с шофьорите даже, колкото и да ни пречат. Някой да пее. Добре, някой да свири. Айде да тръгваме. Аз водя, Иво с жилетката е най-отзад. Айде! От китаец, AliExpress. Да.
10 долара. Само ток. Лек. Не, че се вижда нещо най-отзад. Всички ли минаха? Айде! Май сме всички. Да. Лека.
На другия след това. Давайте. Какво човек е там? Айде! Ходим до Зимов, после ще обиколим някъде и пак ще се върнем към НДК. Е, там дясно. След края на алеята на Дундуков. Айде!
Право трябва да го направим от 5 часа да е светло. Ама хората работят. Някой поне. Ставаме парове. Да, хубаво е да се светнете. Това е едно от важните неща. Спираме тук преди спирката. Чакаме ги другите часа. 2, 4, 6, 8, 10, Сети се да се дръпне, а? Като си сам, нали? Е, случва се, има доста рядко. А, повече. 5 човека сме, 2-2. 7-18, май. Айде! Забранено спирането или паркирането? Какви Извинявам се, това чао
докторската градина? Не, докторската е она там. Това е Заимов. А, това вече? Да. Докторската е зад Народната библиотека. Да. Приятно каране и лека вече. По-давно. 2-4 лека. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 човека тук. Ток. Някоя идея за следващата спирка? Какво? Някъде за яде. Едни на Смейско били още калории, бе? Трябва да направим. Какво? Повече да по едно време от колелото. Да гледам, ти понеже си сложи жилетката на гърба, много те виждам отдалеч. Как бе за този парк, как няма да ме виждаш? Като се наредят хора около тебе. Е, сега тръгваме, само сме на очилата. Слухта ръка. Някъде където има хора ни трябва. Хора ни трябва. Да ни видят. Това наскоро ми открехваш очилата от колелото. Това на Слухта ръка минаваме през моста Чевдар. Айде да го изпуснем моста Чевдар с... Имаме си децата. Тук, да. А само да не изкачат пред... Както е минало миналия път изкочи едно така хубаво, изкочи ми стръпно. А може ли да направим едно кръгово и оттам да минем към стадиона? Да ни видят. Давам продължение, нали? Да. Тук е направо. Добре, айде към стадиона. Следващата спирка, стадион Васил Левски. Е, тук ще минем през кръговото. После по Васил Левски. На Горко има ли мели ляв? Не. На Горко сме наляво. Е, да, може така го направим. А къде ще се през подлез? След Горко... Добре, така го правим. Е, след кръговото отиваме до Софийския. На кръговото правим ляв завой. Да. След това пред Софийския има една пешеходна пътека. Да. Трябва да скачим дясно от тротуара, за да мога да влезем в подлез. А може да направим 10 и да заобиколиме да влезем по тротуара от другата страна, от пред парламент. Може да. За да не се качваме по тротуара. Може да. Айде, така го правим. Айде! Правим едно кръго сега. Аз ще блокирам кръговото. Води ги напред към светофара. Сега ще го накараме да кара в дясно. Тогава. Еми там ще решим. Айде! Мини до мене, моля те. Да го пазиш и него. Тук. Давайте!
А, така тролея ни направи заслон. Супер сме. Карай по-вдясно, моля те. Държим си цялата дясна лента до последващия светофар. Да не влизат коли между нас. Плътна група. Айде! Айде бе, устаряхме на този светофар. Айде! Добре ли си? Тук завиваме обратно. Дали минах всички?
Внимавайте с подлеза, който не е минал, минавал има остър завой. Точно при тоалетната. Как си? Що не гледаш? Аз разбрахме къде ми ще продължим направо. Давахме сигнал на дясно. Да. Няколко пъти. Аз го видях по-късно. Всичко наред ли? Да. Добре. Е, трябваше някакъв флип да направиш. Нещо въртен, въртене, такива неща. Флип, въртене. Събрахме ли се? Оп. Айде тук в дясно. Гарти тихата критична маса. Как вземем половината сте без фарчета, няма и да ви видят, не само няма и чуят. Внимавайте с аксиите!
Направо после замивим по графа надолу. Така и така сме натам. Еми ще трябва да се качиме, да. На два пъти пресичаме и се качваме. Да. Еми, може и по булеварда сега. Искате ли по булеварда да мина? Да. Добре, по булеварда. И на графа сме вдясно. По нея. Да видим къде ще отидем. Ох. Айде! Айде, май сме всички. Се изчакваме. Ай, трамвай ли не стигне? Айде да пуснем трамвай. Thank you.
Мръдни предната го. Да. Нямаше ми някакво тези. Всички ли сме? Айде тук. Продължим. Ще не изчакаме. А, от там. Ще ги вкарам на сега. Ай, стига до... Там преди Лабин да завием наляво и някъде ще се върнем към... Да удължим малко. Може след това там, плюс... Аз не следваш. Алабин, предполагам, още е в ремонт. Не знам дали е... Е, преди Алабин ще забиваме в ляво пол. Хайде! Тук сме в ляво. Това е ляво.
Тук сме наляво. Ека. Да. Какво? Да, да, трябва да е в обратната посока, ама никой не знае. Може една трета окина за колите. Идеята е ние да си караме по посока на движението, понеже тази еднопосочна, и да могат все пак велосипедистите да минават в обратната посока. Само че никой не маркира правилно велолентата и съответно никой не знае как да кара тук. Да, и реално като не е маркирано правилно, то е незаконно да караш в обратната посока. Тук не сме с предимство. Трябваше да си има знаци и да е по-хубаво. Да, в смисъл тук да пише за коли и автомобили с стрелка на там, т.е. за коли и велосипеди, а тук само за велосипеди с стрелка в обратната посока. Нали, съответно горе знаците трябваше... Като в момента няма никакъв знак. В момента няма, да, защото те не могли така да маркират. И да, глупост. И тогава маркират на другите места. Е, няма, това трябваше да е първата контрафлоу велолента и така и не стана, защото не я маркираха правилно. Със знаци и с... И така си и остана. Вече 7-8 години май. Чакай. Давайте, давайте. Ляво на пряката. Ляво. Да. Ляво, ляво. Ей, човека с музиката, бе. Нещо не дойде с нас. Направо, направо, да. Чакай. Трябва да си намерим пролука. Да, сега ни е пролуката. Ей! Камалеята!
Давай, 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 давай. Коя бе? Стас? Червената. Не, Стас съм си. А, имаш една много изкуща. Коя? Имаш една много изкуща. Е, те се зареждат, бе, човек. Имам и една малка, да, но по принцип това ми е основната. Не се чуват. Хора, сложете си светлини. Да, да. Повечето от вас са адски тъмни. Да не ви четеме по вестниците. Кой ще прави снимката? Добре. Кой? Пак ли аз? Е, редиме се за снимка и пиеме по нещо. Е, който не му е студено, гола. Гола, какво гола? Който му е студено, ще я пие без леко. И него и гола. Ще дигате ли колелата? Еми да ноим. Ай, да.